Добро утро! Денят започва. Аз съм Кристина Христова. Часът е 6.55. Времето, в което даваме старт на деня с новините по света и у нас и с първи коментар по тях. А новини има доста и анализът им е важен. Ето накратко темите ни днес. Редактор на ефира е Милена Минчева. Правосъдие. Не в съдебната зала, а на улицата. Симптом на един отдавна предизвестен проблем, когато нямаш уважение към институциите и вяра, че наказанието и справедливостта са гарантирани. По случая и по следите в това, което се случи в Бургас с блъснатото дете на пътя и убития след това шофьор, и днес ще говорим. Коментар в студиото на психолога Росен Йорданов. Ще ни гостува и Никола Стоянов, бивш министър на икономиката. С него ще продължим разговор за държавните компании по чапката на ДКК, бъдещето на тази мегаструктура и назначенията, които и там се правят и в момента. И още. Държавата и Лукойл, военната помощ за Украина и военно-промишления ни комплекс също са сред темите, които ще засегнем след новините в 8. Продължават и сигналите за липсващи лекарства в аптеките, особено що се отнася до инсулина. Но и не само. Защо? Питаме изпълнителния директор на Агенцията по лекарствата Богдан Кирилов. София обсъжда и обсъди своя бюджет. Доста закъснела процедура, но знаете, така се наложи заради забавянето на държавния бюджет. Да. С какви пари разполага София? Особено важен въпрос в навечерието на местните избори. И още за политиките, за проблемите и решенията в София. Тук ще бъде кандидатът за кмет на БСП и левицата Ваня Григорова. В анкетата днес ви питаме нещо, което разбрахте вече. Ще коментираме в студиото, а именно дали сте имали някакви затруднения да намерите лекарства за вас или за ваш близък в аптечната мрежа. Пишете ни конкретни примери, ако имате такива, за да може и в конкретика да влезем в разговора с изпълнителния директор на Агенцията по лекарствата малко по-късно в предаването. А какво в новините? Ангел, добро утро! Днес продължават разпитите на Васил Бошков. Вчера близо 5 часа той дава показания като свидетел по разследване за изнудване от страна на Бойко Борисов, Владислав Горанов и Севдалина Арнаудова за 60 милиона лева. Следим темата. И още атака с дронове срещу летище в руския град Псков. Запалили са се най-малко 2 транспортни самолета Ил-76. Няма жертви. Информацията беше потвърдена от губернатора на областта. След малко и още новини. А какво в спорта? Моника, добро утро. Добро утро, Хриси. Григор Димитров започна с невероятен обрат и победа участието си на последния за годината турнир от големия шлем US Open. Ще покажем и част от откъса на филма на Българската национална телевизия, посветен на европейската ни шампионка по борба Юлиана Янева. Фениксът на българската борба и разбира се още интересни теми. Около 7.20 ще говорим за това и още с теб. А какво време ни очаква? Ще продължат ли започналите някъде вече валежи? Влади, добро утро! Добро утро! Днес, както и през следващите дни, се очакват валежи и предупреждения от първа степен. Код жълто за интензивни валежи, грамотевични бури и условия за градушки е обявено днес в няколко области на страната. Кои са те, както и какви температури ни очакват и през следващите дни? Подробностите, разбира се, веднага след новините с Ангел Бончев. Странни неща ни предложи август месец, така ще си го изпратим очевидно и впрочем, честит имен ден на всички, които носят името Александър и производните му. Така започваме, останете с нас. Добро утро, отново казваме на вас, уважаеми зрители, които сега се събуждат и се присъединяват към нашата компания. Хубав ден ви пожелаваме от името на целия ни екип. И отново да напомня, че във Facebook страницата на Деня започва. Може да видите и нашата анкета. И разбира се, там очакваме коментарите и въпросите ви. А и конкретните примери, ако имате такива. И сте срещали затруднения да намерите лекарство за вас или за ваш близък. Нека да видим резултатите до момента. За да се ориентираме и за това, доколко
осезаваме този проблем и към този момент. Ето, 74% от вас отговарят с да, доста голям процент от вас срещат такива затруднения да намерят необходимите им лекарства в аптечната мрежа. Само 26% не намират такъв проблем. Да, това ще бъде едно от основните неща, за които ще говорим в предаването днес. Така че продължавайте да гласувате, но и, както вече казах, конкретни примери също биха били много полезни в този момент, за да видим къде са липсите, защо ги има и каква политика от тук нататък ще се прилага. Жители на Раднепското село Полски Градец изразиха недоволство заради некачествен ремонт. От фирмата изпълнител на ремонта обаче не са съгласни с обвиненията на хората. Гледните точки събира сега Десислава Петкова. Деси, добро утро! Добро утро от Полски Градец. Преди месец ви разказахме за проблемите на хората тук с водата. Какви са точно проблемите на населеното място, ще попитам кмета. Населеното място, проблемите, както каза и миналия път, бяха с липса на захранване с вода на определени райони, не на цялото село, на определени части, на отделни махали. След като излъчихте вашия репортаж, дойде фирмата, дойдеха от ВИК-то и нещата се оправиха. Дано да се задържат, дано да е така, да ни въвикаме още веднъж. Става въпрос за изпълнението на ВИК-ремонт тук в Полски Градец, който е на два етапа. До мен е заместник кметът на община Раднево. Вие сте приели обект? Не точно. Значи проектът е на два етапа. Първи етап и втори етап. В момента де-факто е приет първи етап. Той е приет от Държавна приемателна комисия. Така приет е от Държавна приемателна комисия. За какво функционира. Говори той? За какво говори? И двата проекта са изготвени от компетентни проектанти, съгласувани са с ВИК дружеството и с още куп институции. Може ли да оттам е подадено да за финансиране към ПУДУС. Еми дават го точно, защото го също е генен там проекта. Го дават. Одобрение в вида, в който е направен, изпълнение в вида, в който е направен. И тук от месец юни насам се оказва, че има проблем с водоснабдяването. Повтарям, проектът е за подмяна на вътрешната водопроводна мрежа. Даже не касай довеждащи водопроводи, не касай водоподаване, водоеми и така нататък. Единствено вътрешна да водопроводна мрежа. В градината. Добре, тук е и собственикът на фирмата, изпълнител на проекта. Вие издадохте, твърдите, че издадохте в качествено изпълнените строително-монтажни. Това е достатъчно удостоверено, значи с ДПК е предаден обекта, Държавна приемателна комисия, във владение на общината и на ВИК дружеството. Постоянно ми упражнявам контрол от надзорна фирма, от авторски надзор. Вложени са първокачествени материали. Това нещо въобще не отговаря на истината, което твърди кмета и в предния репортаж от това, което се спомена. Значи, има сериозно манипулиране на спирателните кранове. Смисъл? Вярно е. Моля ви се, смисъл е след вашия репортаж дойдохме веднага същия ден или на следващия ден, ревизирахме цялото трасе, обърнахме внимание на спирателните кранове, няколко са артериите. Тези артерии за водоподаване с тези кранове бяха затворени. Тук има един такъв кран, говорим за такъв кран, нали? Подобен, само че е на същото място, пък този вчера го установихме, че беше в затворено положение. Този е в отворено вече, а другите два крана, те са затрупани не знам от кой и в момента водоподаването най-вероятно е пак намалено, с оглед на това пак да се оплюе някой. Сутринта, преди да дойдете тук на площада на Полски Градец, казахте, че сте минали за да погледнете водоемите. Празни ли са те? Единият водоем, който основно отговаря за захранване на тази част на селото, абсолютно празен. Преди точно, може би 10 минутки, ми съобщиха, че е започнало водоподаването. Има ли становище на ВИК Стара Загора? Това е оператора, който отговаря за този регион. Има становище. В становището те заедно с нас минахме на ревизия на трасетата. Становището е, че има манипулиране на
спирателната арматура, спирателните кранове, които отговарят за смесване на трасета и водоподаването към различните трасета. Кой го прави това? Умишлено ли е според вас? Тук не мога да отговоря, не мога да кажа. Аз не съм постоянно тук, имам ангажимент единствено да изпълня, т.е. да подменя водопреносната мрежа, нищо повече. Част, нямам... Част, да, точно така. Нямам ангажимент към водоподаването, пълненето на резервуарите и останалата част. Значи манипулирането на крановете и резервуарите, пълненето им с вода са причина хората да нямат вода. На този етап това е което е установено. На този етап това е което... Отговорих ви от ВИК дружеството, проектантите, надзорите, с тях заедно обиколихме цялата мрежа. Здравейте, може ли аз да кажа нещо? Вие сте проектант. Проектант съм на мрежата. Значи от вашия сигнал разбрахме, че има проблеми в населеното място. Веднага реагирахме, дойдохме, обиколихме доста от местата. Хората споменаха, че след вашия репортаж водата вече на другия ден е дошла. Имаше една част останала от мрежата, която нямаше вода, но след отварянето на 2-3 крана всичко се нормализира. Просто да обясня, зоната на селото е разделена на 3. Захранва се от 3 места и когато водата не е от правилното място, има част от селото, което става без налягане. Просто такава е мрежата зонирана. И когато някой притвори, затвори даден край, кран остава част от зоната без вода. В момента на нашите зрители видяха как се отваря и затваря крана. Разбрахме, че евентуално има проблеми с водата. Аз отново ще попитам заместник кметът на община Раднево. Какви действия ще предприемете? И още сега, като се прибрава в общината, мисля да говоря с юристите. В крайна сметка някой наистина явно злонамерно извършва действие и съответно ще уведомя правоохранителните органи за тези действия. Ние не сме разследващи, в крайна сметка има такива органи, нека да се види кой извърши тези манипулации. Както разбрахте, това е проблемът в село Полски градец. Кмета настоява да бъде пуснат и долния кран, но времето много ни ограничава. Разбрахте и становището на фирмата изпълнител на ВИК проекта в Радневското село. Деси, благодаря ти. Само минутка, може би, още наистина не разбрах кой защо нарочно затваря въпросните кранове. Аз смятам, че хората би следвало да искат да имат вода и всичко да е наред. Да, хората дойдоха тук и казаха, че след като мине фирмата, имат вода. След като си тръгне, нямат вода. За съжаление, Хриси, аз не мога да ти отговоря на този въпрос, кой затваря тези кранове. А както разбрахме от заместник кметът на община Раднево, още днес ще бъде подаден сигнал до прокуратурата с цел да се изясни именно кой е извършител на това. Да, благодаря ти много. Хубаво институциите наистина да установят подобно нещо, защото виждаме напрежението и то е напълно основателно и да се намери причината за това. Ако можем да се пошегуваме, не е нужно нашия екип да остава там под прикритие, за да се види точно как се развиват нещата, надявам се. Близо 30 участници от цялата страна се включиха в националния турнир по ускорен шахмат, който се проведе в родопското село Ягодина. Голяма част от там бяха деца. Най-малкият шахматист беше на 5 годинки. Евгения и Мария Ганчеви от Асеновград пристигнаха за турнира, вдъхновени от победите на българската шахматистка Нургюл Селимова. Добре ми е да играя. Обичам. И разбрах, че трябва да сме борбени и да се учим от грешките си. Каква е амбицията ти сега за турнира? Да го спечеля и евентуално някоя купа или медал. Популяризирането на шахматната игра е една от основните цели на организаторите. Точно тук в Родопите, където може да усетим цялата красота на Родопа планина, на спокойствието, уюта.
Има ли млади надежди сред участниците, които могат да станат следващите шампиони? Тази година имам много дечица, които взимат участие, като най-малкият ни участник е на 5 годишна възраст. Юргио даде една огромна мотивация на подрастващите, които искат да се занимават с шах. Показа, че всичко е възможно, стига да има желание. Вярвам, че от тук могат да изгледат шахматисти, които да бъдат на първо място в света. Разчитаме на тяхното знание и тяхното умение. Амбицията на организаторите е следващата година турнирът Ягодина да стане международен. Какви мерки предприема държавата за липсващите медикаменти? Гост в студиото Богдан Кирилов, директор на Изпълнителна агенция по лекарствата. След трагедията в село Прилеп, за психологията на саморазправата и уличната агресия, анализ на психолога Росен Йорданов. Битката за столицата, говори Ваня Григорова, кандидат за кмет на София на коалиция БСП и Левицата. Защо беше сменено ръководството на Държавна консолидационна компания? За високите заплати, оздравителните планове и управлението на предприятията. Коментар на бившия министър на икономиката Никола Стоянов. След малко ще говорим за това какви последствия може да имат вече все по-честите и трагични инциденти по пътищата. Ние ще говорим за случилото се в Бургас. Но ако търсим корена на този проблем, той е много дълбок. И може би част от нещата са за това, че през последните години не рядко ставаме свидетели на взети шофьорски книжки и то по втория начин. Та голям е процентът на купените шофьорски книжки, оказва се. Затова е от Института по пътна безопасност. Излязоха с предложение при провеждането на практически изпит на кандидатите за шофьорска книжка, маршрутът да се определя електронно и на случайен принцип, непосредствено преди неговото начало, както и да бъде излъчван наживо през цялото време. Кое доведе до тези засилени мерки, по-скоро предложения и приемат ли се те от инструкторите, ще разберем сега от Върсента Кориан. Добро утро! Добро утро, Хриси. Намираме се пред една от автошколите в София. Сега след малко ще си поговорим с Георги Гълъбов, член на управителния съвет на Института по пътна безопасност, както и с Красимир Георгиев, автомобилен инструктор. За съжаление се оказва обаче, че преди 2 години и половина са приети тези промени, но към този момент това не се случва. А защо не се случва? Сега ще разберем от Георги Гълъбов, член на управителния съвет. Добро утро. Добро утро. Защо не се случва, то е ясно. Никой в автомобилна администрация няма интерес да има обективност. Това са, как да го кажем, маркетингови номера пред избори. И то се вижда, и статистиката си показва, няма, промените са само там, където, примерно, могат да се купят нова техника, нови таблети, да се задължат школите да си купят нова техника за следене на движението, на поведението на курсистите по време на изпита, но там насетне множество такива нововведения, които вадат субективния елемент, не се правят. Нека да кажем всъщност, че промените предвиждат следене на самия изпит в онлайн, в реално време, както и маршрута да се определя от електронно устройство, което електрическо, извинете, електронно, което всъщност във всеки един момент може да промени маршрута на изпитващия. Ами, то в крайна сметка това е нещо, което е добро, но това не се въвежда. Както говорихме малко преди да започнем с господин Георгиев, той сам го каза, че това нещо се чака, все още не е влезено в сила, въпреки че трябва да влезне в сила, сега ни го споделят. И въпрос е защо се споделя, че нещо съществува преди то въобще да има функционална възможност да заработи. Нали? Това е най-големият проблем, защото не е първата държавна институция, която обявява, че нещо съществува, но то още не работи. Защо не съществува и не работи все още, господин Георгиев, и добро утро. Добро утро. Първо да уточня, че тук съм в качеството си на председател на Асоциацията за квалификация на автомобилистите в България. По отношение на вашия въпрос ще ви кажа. Една голяма част от инструкторите и автомобилна администрация като цяло са регистрирали в тъмни доби някъде по тайно едно ООД. Това ООД съответно трябва да има парични приходи. Тези парични приходи се осъществяват от
дейността изпити. Дейност, в която председател на изпитната комисия е служител на ДАИ и член е инструктора ХИКС. Когато елиминираме субективния фактор с тази система, то оценката от изпита няма да зависи от изпитващия. Той ще се превърне в един квестор. Маршрута ще се задава от електронната система, промяната на посоката, в която трябва да продължи кандидата, ще се задава отново от електронната система, а пък тази електронна система не приема пари, камо ли да ги дали с някой. И затова отпора е голям. Виждате, 2 години и половина и аз не виждам в близко бъдеще кога ще се въведе. В момента се тестира едно нещо, което да убеди хората, че е много лошо и не бива да се въвежда. Но няма нищо общо с това, което беше в първоначалния вариант като проект за промяна в изпита. А смятате всъщност, че точно това е причината, поради която тази система не е въведена към този момент, че изпитващите всъщност няма да изпълняват своите действия, длъжности, след като я има тази система? Те ще изпълняват своите длъжности. Те ще трябва да отбелязват грешките на курсистите и на база това, в каква степен са допуснатите грешки, отново те ще определят оценката, дали ще бъде да или не. Само че те няма да могат да влияят на изпита. Ето тук е заровено кучето. Няма да могат да влияят на изпита нито в положителен, нито в отрицателен план. И аз отново казвам, основният фактор, който не желая тази система, е автомобилна администрация. Повярвайте ми. Ако тази автомобилна администрация я няма, не съществува в този вид, аз гарантирам, че безопасността на движението ще се повиши с десетки проценти. Надяваме се тези промени съвсем скоро да бъдат приети. Ние ще продължим да следим темата в развитие, защото наистина през последните години немалко катастрофи се случиха, немалко хора загубиха своя живот заради непредпазливост или пък някои случаи заради купени шофьорски книжки. Точно така. Благодаря ти, Върсен, защото втория начин понякога е опасно за вашето здраве, а и за вашия живот. И като казваме това, някак ще преминем към следващата тема, доста логично, онова, което се случи в едно бургаско село. Инцидент на пътя, шофьор на камион блъска детенце, убива го на място, само че след това следва саморазправа и със самия шофьор и той също бива убит. За търсенето на вината и за издаването на правосъдие, на присъди им при изобщо да се стигне до съд. За това ще говорим следващите минути с психолога Росен Йорданов. Здравейте! Добро утро! Господин Йорданов, много събития се така насложиха във времето, които се налага да коментираме с вас. И последния случай, с който говорихме, беше точно пак за Фейсбук правосъдието и за взимането на правосъдието в собствени ръце от хората, които вече очевидно няма доверие или в институции, или в това, че скоро ще има възмездие, наказание. До тук ли се докарахме? Ами, аз мисля, че не сме стигнали дъното на това. Вижте, опитвам се в краткото време, с което разполагаме, винаги да обясня нещо просто. Тълпата винаги е рационална. Това, което правим, то се нарича в момента, сполучливо наречено от един популярен автор, охлокрация. Наистина се намираме в охлокрация, т.е. в ситуация, в която хора по чорапи зад екраните, виждат някаква новина, тя им въздейства, те започват да заразяват други и съграждат останалата част от картината на базата на своите страхове, мечти, надежди и всичко, което всъщност не отразява обективната ситуация. След това тази енергия отива на улицата, след това от улицата тя отива в парламент. И там се случва следното нещо. Нека да кратък урок на зрителите. По принцип, моралното чувство от човека се развива от най-ранна възраст. Най-рано започва така наречения примитивен морал, през който всички сме минали тази фаза, когато не правим нещо, защото или ще ни накажат, или правим нещо, защото ще ни наградят. Няма осъзнатост. След това идва така наречения конвенционален морал, в който ти сам доброволно се отричаш от определени следването на определени импулси и желания в името на това, че не искаш и другите да го правят, така че да се получи едно съгласие на базата на така наречения реципрочен алтруизъм. Да си помагаме взаимно. Но има и едно друго ниво, което се нарича принципен морал.
когато вече на ценностно ниво казваме, че, да кажем, убийството е по-ужасно престъпление от кражбата. Че ако човек е причинил смърт, е по-лошо, отколкото ако не е причинил смърт. Нали, нищо, че е пил, пак е пил. Нали, двата случая. Че има разлика между тези неща. Живота е по-сложен, отколкото може да го обхванем в правния мир. И когато отиде парламента, под въздействието на тълпата, ние правим норми, които, разбира се, както видяхме, една седмица след това започваме да ги променяме, защото се нарушава този принцип на градация. Защото не можеш да слагаш еднакви наказания за всякакъв род деяния, които са моментно, не си изследвал причините. А това се случва, защото нашия законодател и хората като цяло в България, не искам да разделям хората, които са в парламента, от хората, които са на улицата. Ние не мислим, нашите така, усилия да въведем ред в нещата не почиват на някакви научни, изследователски задачи, които са изпълнени, да проверим, да кажем, дадена норма как работи, защо не работи, ако не работи, или доколко работи. Аз мога да ви дам пример с... Вие често го каните тук, така, той ми се превърне едва ли в любимец, господин Ананиев, който се оказа някакъв виш експерт по пътния травматизъм. Въведоха преди години така, задължително след 1 и 2, задължително всички да бъдат маркирани като криминални престъпници и задължително, без значение дали са причинили смърт, дали не са причинили смърт, няма никакво значение. Аргумента беше, че излизайки опиянен с кола, нали, ти си потенциален убиец. Аз бих казал, ами излизайки с джобна ножка, с която също може да причини смърт, не си ли, и си пинал, примерно, 2 уискита, ти не си ли потенциален убиец? Да, сигурно сте прав, господин Руданов. Само че ето сега и хората в това се оказват. От тук е много натоварен трафика. Не веднъж сме казвали, на протест сме излизали, да се направи нещо, да се вземат мерки. Ето, случва се инцидент. И сега те първо ще обследват, ще видят какво да се направи и какво не. Не ли точно там проблема? Защото ние вървим след събитията. И вече хората до такава степен им омръсно да чакат някой да се свърши работата. Да се стига до парадокса, който ви обяснявате, вече всичко и всички да са виновни за всичко. Вижте, за съжаление, ще го отбележа наистина с огромно съжаление, в живота се случват и нещастия. В тези моменти ние хората преживяваме по-често несъзнателно една екзистенциална криза, в която основният фокус е, че ние се гневим на битието, на живота, на съдбата, на какво ли не. Сега, нещастие е, че това детенце е било без надзор и се е спуснало. Както разбрахме обаче и за покойния вече шофьор, той всъщност никога не е бил нито нямало никакви нарушения. Той не е бил от хората, за които говорим последно време. Просто един нещастен случай. Проблемът е обаче, че в тези моменти състоянието на безсилие, което ни обхваща, поражда огромен гняв. Ние търсиме трескаво виновник. И затова тук идва закона и разумния закон, който довладява тези импулси. Защото в момента, когато се създаде среда, в която ние просто може да излезем и да наложим веднага някаква норма, без да я обмислим, без да я прецизираме, без да изследваме нещата, се получава при по-примитивно съзнание и в по-така, как да кажа, ажитирано състояние, превъзбудено състояние, на скръп или на болка, ти можеш да прекрачиш всякакви нормални човешки граници и да стигнеш до линч. И ако ви прави впечатление, аз поне с такива съм останал от коментарите, до които успях да достигна, всъщност обществото и мненията са пред една дилема. От една страна имаме смъртта на едно 6-годишно детенце, което не може да виним по никакъв начин, то е 6-годишно детенце. От друга страна имаме един човек, който е линчуван. И знаете ли, колкото и странно да изглежда, дори в някакъв смисъл може да звучи на някои зрители цинично, но имам чувството, че линчът в случая е оплашил повече вашите зрители и хората, които коментират. Тоест общественото мнение сякаш в по-голяма степен се е оплашило от линчът, който се случи. А ние, между другото, бяхме свидетели на доста симптоми на подобни прояви от 3 години насам. Дори ако си припомните случая с опита да бъдат запалени полицаите с слама, като цялата енергия се вклини в това, че двама полицаи примерно са превишили правата си под колоните на Министерски съвет, а никой не обърна внимание на това, че
10 човека щяха да бъдат запалени от тълпата. Казахте, Илин, че то се получава подобно нещо в социалните мрежи и Фейсбук. Правосъдието е веднага, каза своята тежка дума, независимо и не изчаква по-скоро да станат ясни всички обстоятелства. И съвсем на финала на нашия разговор, понеже във вчерашния ден коментирахме този случай, и адвокат Любин Рангилов, и господин Николай Николов, който пък е съветник на министъра на МВР, казаха нещо важно. Ние няма уважение към институциите. Кой руши това уважение към институциите? Не го ли правят понякога и същите хора, които са овластени? Защото пък други популярен случай сега във Фейсбук, и пак Фейсбук правосъдието влезе в сила, е с овластен човек, който влиза в Пирогов и иска предимство за детето си по разкази на хората. По мое мнение всички рушим уважението към институцията. Аз съм работил и в институция, работил съм и извън институция. Допринасял съм институцията да има авторитет и доверие. Сигурно с някои действия съм допринасял и това да няма, но въпросът е, че хората трябва да престанат да мислят за мен. Независимо дали в момента конюнктурно имат власт или пък нямат, че заради Илия не трябва да намразваме свети Илия. Че властта е преди всичко отговорност и бреме, отколкото възможност и, така как да го кажем, и забавление, и могъщество. А хората, които стоят зад екранчетата и дават импулси на определени групи, социални мрежи и така нататък, трябва да си дават сметка и че носят отговорност за това, което проистича. Че те също, независимо, че са по чорапи и по домашни дрехи зад екрана, могат да предизвикат бури. Защото недомислиците и посредствеността започна да ни завладява. Разбирате ли? Това най-много ме тревожи. Никакъв авторитет в никого. Сега, както коментирам, може би след 2 часа ще има сигурно 50 поста на велики експерти, които ще коментират пък това, което аз съм казал, и ще изразяват мнение. Но ако застанат да носят отговорност за думите си, те никога няма да го направят, защото са страхливи. Трябва да се дадат сметка, че те в повечето случаи действат под напора на собствените страхове и примитивни импулси. Да престанат да го правят и да мислят преди да действат. Много ви благодаря за този коментар и анализ. Струваме се, това са ваши неща, за които трябва да говорим, и не само когато има инциденти. Точно. Защото, както сам казахте, нещата, ефекта на доминото вече се забелязва от всякъде. Благодаря ви. Останете с нас. Благодаря ви. За столицата. Говори Ваня Григорова, кандидат за кмет на София на коалиция БСП и Левицата. Защо беше сменено ръководството на Държавна консолидационна компания? За високите заплати, оздравителните планове и управлението на предприятията. Коментар на бившия министър на икономиката Никола Стоянов. Какви мерки предприема държавата за липсващите медикаменти? Гост в студиото Богдан Кирилов, директор на Изпълнителна агенция по лекарствата. Местните избори наближават и с основание все повече ще фокусираме вниманието си и към тях. Особено когато и започне и новия политически сезон, очакваме в петък депутатите отново да се съберат. Така че важни неща те първо ще чуваме, включително от кандидатите за кметове. Вече са ясни някои имена, други все още се очакват. Говоря основно за битката за София. Сега ще говорим с Ваня Григорова, кандидат за кмет на София на коалицията. На коалиция БСП и Левицата. Здравейте, добро утро. Добро утро. Всъщност, замислих се, когато ви анонсирах, защото тръгнах Левицата с свой собствен кандидат. БСП все още очакваше. Как се стигна до тази ваша обща кандидатура? Как ги обединихте? Нека да кажем първо, че в петък аз обявих, че приемам номинацията. Но все още не са преминали всички партийни форуми и процедури, както на БСП, така и на Левицата, така и на останалите партии, които ще бъдат част от тази коалиция. И още в съвсем в началото аз заявих, че има някои основни параметри на това аз да се съглася да бъда кандидат на общата Левица в София. И тъй като смятам, че ситуацията е нестандартна, тя наистина е такава, правителството се държи в много от случаите като военновременно, т.е. взима еднолично решение и не се съобразява включително с искания за референдуми, смятам, че така някои партийни и лични амбиции и его трябва да се пооберат.
общинската листа трябва да бъде максимално отворена. И именно за това така поставих въпроса за това, че трябва да има в листата достатъчно представители на работещите софиянци. Но вие сте си кандидата сметка... на БСП и Левицата, нали така? Това под въпрос ли е? Всъщност все още има процедури партийни, които трябва да преминат. Вие знаете, на 2 септември има градска конференция на БСП. Може ли нещо се върне там като... Силно се надявам да не се. За да се стигне в крайна сметка до обявяване на съгласие, имаме предварително разбиране по основни параметри. Но това, което споменах преди малко, все още не е решено. Как ще се редат листите? На какъв принцип? Именно, колко души? Това е нещото, което трябва да се реши сега. И това трябва да стане, предполагам, в режим на диалог в рамките на цялата коалиция. Защото, в крайна сметка, аз мога да бъда само кандидат на коалиция, не на една партия. Госпожо Григорова, понеже споменахте и правителството, и Народното събрание, което те първа ще започне отново работа сега, в новия политически сезон. Очаквате ли ремонт на изборния кодекс? И всъщност за вас важно ли е с машина, с хартия, с машина и с хартия, как ще се гласува на местните избори? Като човек, който участвал нееднократно в работата на секционни избирателни комисии, трябва да кажа, че гласуването с машина значително облегчава недостига на кадри. Ползвам моята терминология, няма как да е друго яче. Но наистина е изключително трудно да се работи с хора, които не познават законодателството, не познават начина, по който се попълват протоколите. И до голяма степен грешките, които се правят, нередностите, които се правят там, са в резултат на грешки. Не на злонамереност от страна на членовете на секциите. В този смисъл е много по-облегчаващо гласуването да е с машини. От друга страна, разбирам притесненията на част от възрастните хора основно, които не знаят как да се справят с машините. В този смисъл е добре да има и такава опция, особено на местата, където те преобладават. Да, такава опция не е, ами то направо си е в момента така записано, така че и трябва да бъде. Но понеже по този говорим начин за това дали ще се правят промени в кодекса. Да, аз само едно уточнение искам да направя, защото и самата аз съм останала с погрешно впечатление от различни изказвания от Централната избирателна комисия. Искам да го направя това уточнение. Не е под въпрос изобщо гласуването с машини за местните избори. Уверяват от ЦИК. Там казват, че няма проблем с софтуера. Очаква се обществената поръчка. Прецизно трябва да бъде направено заданието, така че да се надгради софтуера на машините. Тоест, трябва да се готвим и ЦИК включително се готвят за гласуване с хартия и с машини, както гласи изборния кодекс. Правя това уточнение, защото бях изкарани от контекста думи на говорителя на ЦИК и е хубаво да е ясно. Добре, нека да мине малко повече вече конкретно и за София. Растенето на старе, но как се и развива София? Вчера имаш обществено обсъждане на бюджета. Как ви се стори той? Пари за какво има столицата? Парите стандартно за социални дейности са малко. Това е здравеопазване, това е образование, това са социални услуги, така наречените социални услуги, макар че аз винаги подлагам така. Не смятам, че услуга е точен термин за това, което се прави. Това е грижа, не е услуга. И това е така, тъй като управлението е дясно. Три десетилетия управлението в София е дясно. В дясно управление няма как да очакваме разходите за социални дейности да бъдат достатъчни или поне в по-висока степен достатъчни, за да се удовлетворят нуждите на софиянци. Кои социални дейности? Пример. Давам пример. Общинските ДКЦ-та. Там общината има възможност да обнови базата, има възможност да закупи оборудване и това е направено в така, едно, да речем, от ДКЦ-тата в Люлин. Но останалите изглеждат като след война. Опасявам се. Те са неприветливи. Там често няма
базово оборудване, с което би могло да се постави някаква диагноза. Това е само част от нещата, които трябва да се направят. Здравеопазването. Здравеопазването. А детските градини, които в кампания се строят в секунда по 10, обаче започва вече реалната работа и се оказва, че няма терени, например. Или няма достатъчно терени средства. Терени има. Това, което разбрах в разговори с мои колеги, които са част от така медицинската сфера, е, че огромният дефицит всъщност не е в детските градини, в яслите. И там трябва да се постави акцент. Огромен проблем е това, че 15 години не може да се реши така дефицита на места в детски градини, а ясли, а не е толкова трудно. В крайна сметка знаем колко деца са се родили, конкретно в града. Знаем след 2-3 години колко места са ни нужни. Да, но идват и нови хора в столицата. Разбира се, че идват нови хора, но наплива не е чак толкова голям, че да не можем да се справим, ако сме се справили с хората, така, с нуждите на хората, които в момента живеят в града. И този проблем можеше и може да бъде решен много лесно, ако има планиране. А недостига на места трябва да обърна внимание на това. Рефлектира след това и на пазара на труда. Когато една майка не може да остави детето си и да е спокойна през деня, така че да работи на работното си място пълноценно, тя няма как да се върне. След това работодателските организации продължават да настояват за това майчинството да се редуцира от 2 години на 1 година поне, само че няма как да неглижираме нуждите на децата и да изгоним майките на пазара на труда. Ние в кампанията също ще имаме възможност и повече в конкретика да влезем включително и за бюджета на София, но виждате ли, измества ли се или ще се измести ли разговор вместо конкретика точно за средства, за какво има, за какво няма, къде отиват, как са разходвани ремонти и така нататък. Към това сега ще се маха ли паметника на Съветската армия или няма да се маха? Ами то това се прави. Това беше направено преди около месец, може би. Десните партии, Продължаваме промяната, Демократична България, ГЕРБ, СДС, така истеризираха въпроса с паметника на Съветската армия. Въпрос какъвто не съществува. Такива паметници има в редица западноевропейски държави. Но когато нещо се е решило, не трябва ли се спази и закона, такова... и наредбата и така нататък? Не, има решения. Какво е решението на Столична община? То е на областната управа и то от години. 90-те години първо такова решение. И на Столичния общински съвет от тогава даже. Решението е какво? Да бъде премахнат, демонтиран. Решението на Столичния общински съвет преди няколко месеца, което беше взето, е да поиска от областната управа да бъде премахнат. Да, защото, на базата на старото решение. Защото не е в ръцете на Общинския съвет да вземе такова решение. Решение за демонтаж на Столичен общински съвет не може да има, тъй като не е в техни ръце това решение. В този смисъл, повдигането на този въпрос цели единствено да отклоним наистина така вниманието на столичани от ключовите за тях въпроси. Как те живеят, дали водоснабдяването ще се върне в общински ръце, дали ще има концесията удобен на Софийска вода. Концесията на Софийска вода. Вие си спомняте най-вероятно, че госпожа Фандъкова обеща да върне Софийска вода в общински ръце. Това не се случи. Обеща да върне сметопочистването в общински ръце. За концесията имаше след това сформирана група, която реши нещо друго и така и дни съдебни саги, които приключиха сега. Все още няма решение всъщност за Софийска вода. То се налага да има такова съвсем скоро. За сметопочистването също. Понеже споменахте общинския бюджет, огромна част от него отива за сметопочистване. Включително центъра на града е потънал в боклуци. Има места, на които преди, какво ще направи? Преди 4 години трябва да има контрол на начина, по който се почиства столицата. Ами не, трябва да се върне в ръцете на общинската фирма. Добре. И тъй като там имам преки наблюдения над работата на общинската фирма, трябва да кажа, че тя беше неглижирана и буквално източвана години наред. Трябва да приключим тук, но с една дума, кой ще е най-големия ви конкурент на тези избори?
най-големия проблем и опонент. За човек и предвид или партия, не метафорично. Предпочитам да не посочвам определена личност, защото в крайна сметка е по-добре човек да спори с тезите на останалите претенденти, отколкото да си нарочи някое лице. Точно това се прави с паметника на Съветската армия. Взимаме някакъв символ и се борим срещу него. В крайна сметка важно е да преборим апатията, защото 60% от софиянци не гласуват. Благодаря ви. До нови срещи, както се казва, тогава, когато вече и другите кандидати всички ще бъдат ясни, за да видим и тезите ви, с които ще убеждавате софиянци. Да водим разговор по същество. По същество. Благодаря. Останете с новините. Добро утро, уважаеми зрители. Добро утро казваме и на вас, които сега се събуждат и се присъединяват към нашата компания. Продължаваме един разговор вчера. Засегнахме държавните компании, особено тези, които са по чапката на ДКК, тяхното бъдеще, а и настояще, разбира се, изобщо бъдещето на самата ДКК и назначенията, които се правят там. Ще говорим и за взаимоотношенията между държавата и Лукойл, военната помощ за Украйна в контекста на военно-промишления ни комплекс. Все неща, за които има какво още да се доизясни и обясни, включително и от бившия министър на икономиката Никола Стоянов, който сега е мой гост. Здравейте! Добро утро! Преструктуриране на държавната консолидационна компания, това каза министъра на икономиката Богдан Богданов вчера в нашото студио. Господин Стоянов, кое не върви в тази мега структура и кое не потръгне и по ваше време? Да, постоянно се сменят бордове, ще се преструктурират, постоянно чуваме такива неща от години вече назад. Ами, кое не потръгна, по-скоро честите смени в така политическия живот, нестабилния политически живот в България и честите смени на министри, оттам и честите смени на ръководството на ДКК, въпреки закона. Може би това е единственото, което не върви в държавната консолидационна компания. Която и да е фирма, частна, ако изменяте менеджмента през една година или през половин година, много трудно би се развивала. В крайна сметка, за месеците, които аз бях начело на министерството, проведахме конкурс, така както изисква закона, тъй като заварих членове на съвета, които бяха избрани, т.е. не избрани, а посочени от предишния министър без конкурс. Време. По същия временно, ама то беше станало повече, отколкото закона повелява. Временното е максимум 6 месеца. Да, правя принцип... това уточнение, да. Че се правят често такива неща. Временен борд, временно, ама за винаги, да. И всъщност изпълнихме закона. Проведах конкурс, имаше избран съвет на директорите с мандат 5 годишен. Сега, за огромно съжаление, отново се започва старата практика, въпреки закона, без мотиви никакви, да се сменят хората. Ако постоянно се сменя менеджмента, просто няма как да върви компанията. Хубавото е, че за така последните 10 месеца, в които бях начало, ДКК постигна това, че всички фирми, всички нейни дъщерни компании да са на печалба. Всички? Да. Лесно питам е ви, и, всички... и това е важно, защото вчера се каза също така, че има предприятия, които са на практика без... Беше даден пример с института по маркетинг, точно, който наистина е с затихващи функции. Имаше и още едно такова предприятие, Пазари Габрово, което успяхме по мое време да го влееме в ДКК, за да махнем съвета на директорите и да не взимат заплати. Най-вероятно за института по маркетинг това също би било разумно, тъй като в момента се дават под наем едни имоти и се плащат заплати. А какво трябва да прави този институт по принцип? Преди много години явно е имало такова държавно предприятие, имало функцията наистина да маркетингва държавата по някакъв начин, но наистина е загубил общо взето така нуждата от себе си. Кажете и за монтажи, защото и аз и вчера попитах и господин Богданов за монтажи, пък и с вас не веднъж сме говорили за това предприятие, пък то пък беше наследено още при предишен служебен кабинет с откритите там нарушения. Ами, тези нарушения, които и по време на пресконференцията онзи ден, аз понеделник внимателно слушах, да чуя има ли някакъв мотив в крайна сметка за смяна на ръководство. И бяха нахвърлени такива, както и колегите ви, нали, дори на самата пресконференция казаха, стари неща от 18-та година. Наистина там има проблеми. Да, Министерски съвет е гласувал
стотици милиони за ремонт на язовири. По непрозрачен начин са раздадените. Не е било ясно как е решено кой язовир да се ремонтира и кой не. Има и връзката с Перник, нали, правителствения комплекс. Незаконна ли е тази връзка? Все още не е узаконена, така да се каже. Правителственият комплекс? И не работи. Правителствен комплекс също с решение на Министерския съвет се решава. Те кака, че ще строи правителствен комплекс. Решава се те да вземат заем дори от ББР. Неща, голям, които са огромен, да, за който всяка година се плащат доста сериозни лихви. Имайте предвид, за 10 месеца, които бях начало, успяхме и 10% от главницата по самия заем да погасим. Между другото, нещо, което е също част от успехите на ДКК. Добре, знаете тези неща и какво от това, че се знаят? Ами, точно това е, че по всяко от тях се предприемат мерки. Има си в крайна сметка законови процедури и аз смятам, че особено в такива турбулентни политически времена, това, което трябва да е стожер на всеки министър, в крайна сметка да изпълнява закона. Защото днес един министър, утре друг, сменят се постоянно. Ако се спазва закона, това поне ще даде една посока на министерството, на дружествата и така нататък. Има си законова процедура. Примерно, за правителствения комплекс. Работна група има създадена. Аз съм го докладвал на оперативно заседание на Министерския съвет този казус. Предприети са юридическите стъпки, така че парите, които са дадени в аванс, да бъдат защитени. Има застраховка. Проведени са преговори с застрахователя. Той писменно е заявил, че ще покрие, ако има щети. Има документи и доколкото между другото знам, тъй като сега след освобождаването на борда на ДКК говорих с тях и ги питах специално, тъй като един от мотивите беше на пресконференцията. От 2 месеца на бюрото на министъра седят предложени решенията, които трябва да предприемат и които той трябва да одобри, но не ги е направил. Не го е направил, няма отговор от него, а прехвърля и казвам и ДКК да почне фактически през съда да си се търсят тези пари, които има са дадени в аванс. Да, разбира се, има върнати. И застраховани. Те са и застраховани. За правителствения комплекс за само за правителствения говорим. Комплекс конкретно говорим, където са 82 милиона, ако не се лъжа с ДДС, са дадени авансово, без още дори да има проект и така нататък. Въпрос е, предприемат се стъпки? Да, заварили сме проблеми, да. Има, примерно, консолидирания отчет за 2021 година. Наистина не е прият. Аудитора отказва да го подпише. Защо? С мнението казва, нямам достатъчно информация. Тя е същата аудиторка, която е била 18-та, 19-та, когато се случвали тези всичките неща. Дали има някакви лични причини в момента да прави тези спънки, не знам. Отново поискано е от съда, има такава процедура да назначи служебен аудитор, който отново да мине през цялата документация. Тоест, решения има. И за мен беше наистина много жалко така с недомлъвки на пресконференция. Сега освобождавам ги, защото не прозрачно. Нещо някакви повече. Стари неща. Вчера беше нещо доуточнено в нашето предаване, че на практика липсва бизнес програма, планиране за не, годината. Значи, вие казахте, за да уточна за хората. Бизнес програмите има, те не са одобрени, тъй като 21-а година консолидирания отчет не е одобрен все още. Ако няма върху какво да стъпиш, няма как за 22-ра да направиш, като още не са ти одобрени данните за 21-ра година, и че бизнес програмите са предадени. Аз лично, докато бях министър, те са ми предавали бизнес програмата. Аз я върнах, защото няма още консолидиран отчет. И тогава менеджмента на компанията, на ДКК, на отделните дружества, какво могат да направят? Да, нищо освен не могат да направят, да освен да чакаме законовата процедура, да се одобрят тези отчети за 21-ра и сега до 30 септември и за 22-ра година трябва да се подаде. За да могат да им се одобрят бизнес програмите. Извинявайте, само едно още уточнение, господин Стоянов. Те не са приети тези отчети, одита, казвате и така. Да. Ако има наистина проблем, естествено, че няма да бъдат приети. Замислили ли сте се за такива проверки? Не, да се аз види съм къде го разглеждал е много пъти. Той е проверявано много пъти, дори по мое време. Те са ясни нещата. Става дума за няколко счетоводни записвания. Именно как са записани парите за язовирите, тези 600 милиона, как са вкарани в счетоводството, как са записани парите за правителствения комплекс и за връзката с Перник. За тези 3-4, то всичко се върти и около за това тях. Не се приемат. Всичко друго е. Не, те и досега така са били записвани. Същия аудитор досега така ги е подписвал предишните години, а сега изведнъж казва, не сега, той от година и нещо, нали, отказва да ги подпише. Въпросът е, че в крайна сметка има си закони, има законова процедура и тя се следва и няма някаква драма. Дали в момента, когато сме 23-та година, ще има бизнес програма за 22-ра и за 21-ра,
нали, сама разбирате, вече времето е минало. Не добре, е това въпросът. Тъй като вече имате поглед отвън, с тези насложени проблеми, а с вас, когато бяхте министър, също сме коментирали този въпрос, да не би да се случва така сега нещата, че се тика на там изобщо ДКК да спре да съществува. И да няма такава шапка, да няма, защото все пак през едно такова мега дружество минават и, и дивидендите, които се изплащат на държавата и така. Не мисля, чух, че министър вчера във вашето предаване, по-скоро така мотивиран от вас въпрос, каза, че ще мисли по тази тема. На самата пресконференция не го е споменавал и дори не мисля, че има такава идея. А и, честно казано, би било много трудно. Аз съм проучвал тази възможност, докато бях министър, имайки предвид кредита. Има нужда такава шапка. Първо, че по принцип има нужда. Идеята за такава шапка е била разумна, тъй като има периоди, в които някое дружество не върви. И точно това е идеята на холдинговата структура, да може да подпомага, тъй като министерството, когато е пряк собственик, не може, тъй като е държавна помощ. И, примерно, ако утре, да кажем, ВМЗ не върви добре, министерството няма как да му помогне директно. Но ако в това време, примерно, ЕЛБ върви добре, холдинговата структура може да вземе пари от едно дружество да помогне на друго. През годините, особено назад, когато е имало доста проблеми, това е било изключително разумно решение. Да, в момента всички дружества върват добре, няма гаранции, че така ще продължи винаги. Нали? В крайна сметка зависи от ръководствата им да се справят. Принципно е разумно да има такава шапка, според мен. Не е проблема в това. Проблема е в неспазването на закона и в тия постоянни смени. Това е проблема в крайна сметка. Добре, споменахте две от дружества, които ми се искаше да коментираме и без това. Първо, ВМЗ. Как работи в момента? Защото ние говорим винаги в контекста на това, което трябва и поел ангажимент нашата страна да подпомогне Украина и решенията на Народното събрание в тази връзка. Изнася ли се оръжие за Украина в момента? През какви договори и сделки? Аз мога да коментирам, докато аз съм бил начело на комисията, която издава експортните разрешителни, че нито едно разрешително директно за Украина не е издавано. Не знам, сега не съм чул да има и до момента издадено разрешително директно за Украина. ВМЗ работи все още отлично. Казвам все още, тъй като на пресконференцията в понеделник беше заявено, че и следващи стъпки след ДКК, такива незаконни, трябва да очакваме и там явно да сменят бордове по други дъщерни дружества. Не знам какви са им идеите. Миналото лято го играхме същото. Надявам се да са си взели поука, че не всеки може да управлява това предприятие. И както в момента има много търсене и работи добре, така може и утре и да не работи. Това го видяхме наживо. Да не работи с външна навеса, може ли? Защото два са аспектите тук. Винаги, когато говорим за този бизнес, той обича по-скоро тишината. Абсолютно. А напоследък това не е така. И от друга страна имаше едни взривове на складове и така нататък. И то в миналото, а и наскоро. Затова ви питам, може ли да се слагат и тук някакви въпросителни? Вижте, в този сектор винаги трябва да си внимателен. Въпросителни винаги има. Съмнения в сигурността винаги трябва да имаш и сам към себе си, за да повече и повече да се подготвен за всяка ситуация. Зриловете, които има последно време, не мога да коментирам, тъй като не знам. Нали, там няма заключение още на разследващите органи. Това, което аз знам, е, че ВМЗ прави всичко възможно да е максимално защитено в крайна сметка, но това е едно производствено предприятие. Хората работят и произвеждат. Други са така политическите решения и те самите са далеч от тях и не ги интересуват. Хората искат просто да работят. И а знаете ли каква е печалбата на ВМЗ за времето от началото на войната до сега? Няма такава статистика, тъй като печалбата е на годишна база, но за миналата година, за 22-а година, доколкото си спомняме, към 80 милиона лева. Е печалбата, да, чистата печалба. Да. Добре, а ЕЛБ, понеже също ги споменахте? Ами ЕЛБ също е един от така поводите за радост или за гордост на досегашното ръководство на ДКК, тъй като за пръв път ЕЛБ успя тази година, първата половин година, да е напечалбал дейността си в България, подчертавам, тъй като до момента ЕЛБ винаги е било на печалба, тъй като доста пари идват от Япония заради лиценза, който имат за българско кисело мляко производство там. Към момента успяхме с серия от мерки. Излезе се от някои вериги. Миналата година само от веригите беше 500 000 на загуба ЕЛБ от това, че участваше в някои от веригите. Излезе се, разви се дейността, това споразумение с ЦКС, да могат на много повече места да предлагат тяхната качествена стока на добри цени. А и в крайна сметка изиграха и много добра роля в борбата на нашето правителство с цените на храните и тяхното покачване. Защо сега пак има такъв ръст на цените на храните? Ами много съжалявам. Не знам да сте чули нещо последните 3 месеца от това правителство, че ще има борба с цените. За съжаление, инфлацията, ако погледнете за юни месец последно, когато зададахме
8,5, над 10% на успяхме за 10 месеца да я намалиме от 18,7. Сега за юли отново се покачва. Горивата тръгнаха много сериозно нагоре. Цените юли и август да се поскъпват не е било. Просто. А какво може да направи правителството? И ако вие, сега знам този въпрос, ако никога не съществува в политиката, няма, но все пак, ако няма вие... Едно, няма, едно действие, няма едно действие, което може с магическа пръчка да разреши. Това е въпрос на цялостна политика на правителството. Дори и това, че спря въобще да се говори по тези теми, е ясен знак към търговците, спокойно могат отново пазари да се увеличават. Пазари казват от правителството и вчера вашия... Да, пазара в България е доминиран много сериозно от големи вериги и това, което ние и показахме тогава пред обществеността, нали, да си говориме, нали, право в очите, наценките в България са огромни. Наценките за хранителните стоки ли да, говорите? Да, да. А що се отнася до горивата? Ами горивата отново, сега там не мога да коментирам, разбира се, политически търкания с Росенец, ще се взимат концесии, няма да се взимат. Не съм вече вътре в преговорите. Това, което мога да кажа е, че ние успяхме за 10 месеца наистина да имаме рекордно ниски горива в Европа и има ясна причина за това. България има дерогация от Европейския съюз, ползва руски суров петрол, все още е разрешено, година и половина остава или по-малко. И това е причината да има България най-ниските цени в Европа и трябва да е така. И всички тези приказки вчера чух, но то се покачва, защото на международните пазари руски суров петрол има таван на цените. Международните пазари не ни интересуват в този случай. Ние ползваме руски суров петрол. Знаете ли, вчера чухме нещо друго, че агенция Митници отказва да дава регулярна информация какви количества нефт внася Лукойл, защото по закон не може това да се случи без разрешението на самата компания. До преди 4 месеца не е отказала ли? Или какво? Отказваше ли ви? Аз не съм към Министерство на финансите. Бил агенция Митница е там. Някой колега от Министерство на финансите може да каже. Сигурен съм, че какъвто е бил закона преди 4-5 месеца, когато ние сме били, такъв е и сега. И такива оправдания, нали, някакси, че сега нещо им пречи, не са реални. Добре, но защо тогава Лукойл отказва да внася средства в фонда за сигурност на електроенергийната система? Закона, който беше приет януари месец, той така и не е влезнал в сила, тъй като в него... Моето лично мнение е, че така е бил гласуван. Той няма как да влезне в сила никога. Още когато депутатите са го гласували, или без да искат, или нарочно, този закон така е гласуван, той няма как да влезне в действие. Това беше ясно още когато беше приет на всички, тъй като вътре са заложени условия, които няма как да бъдат изпълнени. Нотификации, които чакаме. Нотификации, които държавни... се правят преди закона да бъде гласуван, а не след това. Няма такава процедура нотификация на гласуван закон просто. Така че... Както и за правителствени програми за подпомагане на транспорта на гражданите, да, групи, да, от тях, да, които но... също липсвали в закона. И групи се правили, сформирали, да, вие пък лично, сега също. Да, въпросът е, че и да беше, нали, група имаше, работеше с по такава правителствена програма. Окей, ние можем да измислиме програма как ще разпределяме парите, но той закона не е влезнал за да ги съберем. Разбирате ли? Просто... Като цяло упражнението беше безмислено. Просто си спомним как беше анонсиран този закон. Николко беше важен, николко беше така... Ами и без този закон, ако помните, декември месец внесаха Лукойл 90 милиона, март месец още 90 милиона. До края на годината се очакваше още? Трябваше 600 милиона до края на годината да се съберат спрямо, разбира се, разликата между руския суров петрол, спреда, който е... Но, а дали се случи? Ами аз не съм чул в момента юни месец посока, дали отново са внесли, защото на 3 месечия трябваше да се внася. Нямам информация в момента. Така или иначе, виждаме, че серията от стъпки, които се предприемат в момента, до какво ни водят до рязко поскъпване на горивата. Сега инфлацията ще се засили август месец, още повече след юли. Връщаме се обратно в изходна позиция, за съжаление. И вчера, като слушах сравненията ми, ето вижте тази година колко струва бензина и миналата юли. Еми да, той миналата юли беше страшно скъп. Защото, нали, някакси, не знам дали помните, но за една година спадна с над 1 лев. Тогава вашето обяснение какво би било, ако не е вярно това на Министерството на економиката от вчера? Защо пускаха горивата? Обяснението е ясно. Начина, по който те си говорят явно с Лукойл, преговорите, които върват, Росенец ще им взимат, няма да им взимат, не знам, аз не съм в момента извиване в кухнята на нещата. Някакво извиване на ръце се случва, един спрямо друг, не знам какви са им идеите.
крайна сметка това не е и толкова важно за хората, според мен. За хората е важно каква е цената. Ние имаме всички условия в България цените да са ниски поради дерогацията, която имаме, не поради нещо друго. Но като цяло, въобще ми направи лошо впечатление на тази пресконференция от ония ден за ДКК. Освен тези недомлъвки, няма точен мотив, те направиха това, не направиха това, затова ги сменям, някакви стари неща и популизма, който почна да се шири, диво. Това е изнасяне на заплатите, че били там 12-14 хиляди лева, а те във всички държавни дружества са толкова. Те по закон се определят, има формула спрямо колко е печалбата на дружеството, какви активи управлява, серия от неща влизат вътре. И това вчера, нали, така да се подхвърля... 50% ще бъдат намалени, каза министъра. Може би, евентуално. Министъра не може да ги намалява с 50%. Никой министър не решава колко да са тези заплати. Те са в закона за публичните предприятия и правилника за прилагането му. Парламента може да реши да промени формулата или да ги намали. В момента тавана за заплата на изпълнителен директор в публично предприятие е 18 минимални заплати. И за оперативни заплати. Разходи ли са така по закона? За оперативните разходи, това е другото, което ме изуми. С тази недомлъвка някой изпълнителен е харчил 20 000 лева декември месец. Знаете ли кой е този изпълнителен директор? Това е бившият изпълнителен директор на ЕЛБ Булгарикум. Декември месец ги изхарчи, който аз в февруари месец уволних. И сега това се подхвърля като повод да се смени ръководството на ДКК. Разбирате ли за какъв популизъм и, нали, не е директно да се лъже, но така с недомлъвки един харчеше... Едни язовири пари са дадени 18-та година. Ма какво е направило това ръководство в момента? Които, а имайте предвид и с това спестяване на заплатите, за да стане ясно, тези хора в момента, които бяха сменени, имат мандат още сигурно 4 години и нещо. Те имат право, имат трайна съдебна практика, могат да осъдат ДКК за всичките заплати до края на мандата си. Тоест в момента всеки от тях, ако реши, може да осъди и ДКК следващите 4 години и нещо ще плаща техните пълни заплати по договора, който са имали, за парите, които са взимали, плюс тези на новото ръководство. Очаквате ли това да се случи? Ами, серия от министри разчитат на това, че никой не съди. Аз също можех, когато ме освободиха от ВМЗ, по същия начин да постъпа, тъй като имах мандат. Серия от министри разчитат на това, че хората са добросъвестни и не искат да съдат дружествата, в които са работили. Но реално хората имат тези права и наистина е много жалко, при положение, че закона повелява как става. И има конкурси и така нататък, някой еднолично да решава и, както и министър каза, аз еднолично избрах хората и ги сложих. Но то закона за това е направен, за да не мога никой еднолично да решава. Тук отговорът беше по-скоро, че не е консултирано това с другия коалиционен партньор, който пък реагира на това. Да, но докато обяснява това, пък каза, че, нали, той ги е избрал. Идеята, стои за тях и носи отговорност за тях. Наистина, идеята е да не могат да се взимат такива еднолични решения. Добре. Благодаря ви много за този разговор. Ами, какво да кажем? Ще продължим да седим тази тема, защото кой крив, кой прав, в крайна сметка всичко опира до това. Не да... става въпрос за крив и прав, а за управление на едни държавни дружества, които са важни за всички. Които са важни за всички ни. При 2-3 седмици махнаха и на индустриалните зони по същия начин изпълнителния директор. Нали... Прословутите индустриални зони, за които пак ще говорим. Имам преди 3 месеца место за храни, за горива, нещо да се борят за хората. Сменят само хора, което е жалко. Благодаря ви много. Като говорим за хората, обаче нещо, което непрекъснато достига до нас и като сигнали, е липсата на лекарства в аптечната мрежа. На кои и защо? Започва този разговор сега. Останете с нас. Без да губим време, защото въпросите и вашите са много. Погледнах преди малко и на Фейсбук страницата на предаването. Казвам добро утро на Богдан Кирилов, директор на Изпълнителната агенция по лекарствата. Здравейте! Добро утро! Здравейте! Може би сега и нашите колеги ще подготвят и резултатите в анкетата, защото господин Кирилов, днес питаме зрителите ни дали са срещали проблем при търсенето и намирането на лекарства в аптечната мрежа. Много песимистичен от гледна точка на отговорите. 84% отговарят с да. Срещали се и имали се случай, в който не успяват да намерят лекарство. Та, нека да започнем тогава с общия въпрос. Защо отново има недостиг на лекарства и то на важни лекарства в аптечната мрежа? Например, за инсулина говорим. Имали сме възможност да разговаряме и с вас по темата. Знаете, че става въпрос за световен проблем, който рефлектира в Европейския съюз и, за съжаление, и в България. На всеки от нас се е случвало да изпитва затруднения в намирането. За съжаление, действително се наблюдава
за някои продукти недостиг, за други изобщо липса на конкретни лекарствени продукти, като причините и възможните решения са различни. Отчитам като положително и вашия подход за търсене на различните гледни точки, тъй като ако попитате колегите фармацевти, те ще ви кажат, че търговците на едро не доставят достатъчно количество. Ако попитате търговците на едро, те ще кажат, че вносителите не внасят. Ако попитате вносителите, те ще кажат, че те внасят достатъчно, но износителите изнасят. Ако попитате износителите, те ще кажат, че това е законно и това не рефлектира върху недостига. Затова трябва да се погледне комплексно. Решенията са на всички нива. Ако се фокусираме само върху един от елементите на лекарствоснабдяването, тогава със сигурност няма да постигнем резултати. Именно за това и подхода, който използваме, е за активна комуникация с всички участници в тези процеси. Целта и на Европейската агенция и на Европейската комисия е за ранно идентифициране на потенциални проблеми. Това може да стане чрез публичност на информацията. Именно затова преди няколко месеца стартирахме и публикуване на уведомленията за временно или постоянно преустановяване на достиг. Така че тази информация да може да достигне не само до пациентите, тъй като когато тя достигне до пациентите, вече е твърде късно, а да достигне до медицинските специалисти, за да знаят те какво е налично, за кой продукт има затруднение, кой липсва, а също така и до конкурентните компании, тъй като в една част от ситуациите решението е свързано именно с увеличаване на доставки от конкурентен продукт, който да компенсира временна или постоянна липса. Да обясним нещата, които казахте, защото те са много важни. Сега, първо и с вас преди няколко месеца коментирахме едни формули за предвидимост на кои лекарства, кога пък на база на минала година и така нататък. Тези формули, проблеми са, трябва ли да има обновяване, като се вижда, че очевидно за някои лекарствени продукти търсенето е по-голямо? Да. Става ясно по категоричен начин, че формулата, която се използва в момента и тя е законово определена, е неефективна. Продуктите, които попадат в забранителния списък, до голяма степен не отразяват това, което получаваме като информация и обратна връзка и от аптеките за липса и недостиг на лекарства. Именно за това бяха предприети редица срещи и разговори с, пак казвам, всички участници. Бяха идентифицирани слабостите на системата и съответно вече се стига до един етап, при който Министерство на здравеопазването публикува проект на промени в законодателството. Какви са те, накратко? Те са свързани основно с промяна в формулата. Увеличава се прага от 65%, който е към момента, на 100%. Към момента за наличност, за недостиг се говори, когато 65% от потреблението отговаря на наличностите. Тоест, тук се формира една голяма разлика, т.е. между 65 и 100%, при които вече очевидно има недостиг, но продукта не попада в забранителния списък. Но се води, че няма такъв недостиг. Така че при 100%, така, стремежа е да може да бъде гарантирано потреблението и нуждите за българските пациенти, а едва след това да може продукта да бъде изнасян. Това е за забранителния списък за износ. А когато говорим за вноса на лекарствени продукти, там трябва ли нещо да се промени? Като поръчки, като... Да. Важно уточнение е, че държавата в общия случай няма отношение при планиране, доставка и разпределение на количества. Това са търговски взаимоотношения от изцяло частен характер. И именно за това е и сериозното предизвикателство. Ние се опитваме да оказваме максимално съдействие на притежателите на разрешение за употреба, съответно вносителите, когато може с регулаторни механизми да ускорим дадена доставка. Понякога се налага, когато има, например, липса или недостиг на някои от активните или помощните вещества, бързо да бъде направена промяна в разрешението за употреба, да бъде добавен нов производител на активното вещество или да бъде заменен такъв. В тези ситуации ролята на агенцията е изключително важна и ние приоритетно разглеждаме такива проблеми. В останалите случаи, когато вече наистина говорим за планиране и разпределение, възможностите на агенцията и на Министерството са ограничени.
осъзнавам, че очакванията към нас и от пациентите са много по-високи. Именно затова се стремим и в комуникацията с тях да обясняваме реално какви са проблемите, защото нали, не е правилна стратегия да казваме, че няма проблем. Нали, когато очевидно се стига до затруднения в осигуряването на лекарствата, търсим проблемите, търсим и решенията. Поглеждам към Фейсбук страницата Веска Бонева. Всеки месец се започва едно звънене и молене по аптеките, след това ходене по лекари и смяна на лекарствата, след това е до здравна каса за одобряване на протокол. Това всеки месец. От около 8 месеца липсва, пише Надя Кирилова, едно лекарство, което няма да му казвам името. Не знам дали няма да направим реклама пак по аптеките. Искам да зная дали ще започна отново носно това лекарство. Госпожо Кирилова, ще попитаме след малко в личния разговор, господин Кирилов, и ще ви отговорим и на вас. Въпросът, изхождайки от тези мнения, господин Кирилов, е следния. Има ли задържане на лекарства в складовете, нещо, за което говорихте преди малкото, обвинения, да, което се чува, с цел износ, с цел покачване на цени, спекулация с цените включително. Може ли да се направят и такива изводи? Това, което се опитваме в рамките на контролната дейност, която извършваме, е да наблюдаваме дали се спазват законовите задължения, както от аптеките, така и от търговците на едро. За нас е изключително важно, и това попада в обхвата на проверките, да проследим дали изпълняват задълженията, свързани с подаване на данни. Тъй като по отношение на специализираната електронна система СЕСПА, за която говорим, за да има обективна и адекватна картина на това, което се случва на пазара, всички участници трябва да подават на време данни. А подават? Установяваме в проверките, общо взето, че при около между 10 и 20% от случаите се установяват нарушения. Те са от различно естество, но се наблюдават и нарушения, свързани с неподаване на тези данни. Разбира се, когато се установи едно такова нарушение, се образува административно наказателно производство и от началото на годината това е фокуса ни. Надявам се, че с законовите промени, които бяха предложени, с засилването на контролната дейност и с достигането на един момент, в който вече всички участници в тези процеси натрупаха опит, тъй като тези системи са свързани и с софтуерни системи, които понякога създават затруднения, както на медицинските специалисти, на лекарите, така и на колегите фармацевти. Нали? Това трябва да го отчетем като факт. Но мисля, че вече се достигна до едно по-високо ниво на дигитализация на системата на здравеопазване. Именно за това трябва да бъдем фокусирани върху реалните резултати и ефективно изпълнение на задълженията. Добре, виждам отново, че основно нещата, които подават към нас, а и към вас най-вероятно, е липсата на инсулин. Определени за диабетици, писалки инсулин и така нататък. Сега да не ги казвам отново всички и вие ги знаете всъщност. Този проблем с инсулина не от вчера. В момента, моментната картина каква е и какво може да кажете за хората, които всеки ден се молят като излязат да си набавят. Това е много важно за диабетиците. В постоянен контакт сме с асоциациите на производителите, събираме седмично информация за извършените доставки и планирани доставки, така че да има една гаранция за регулярност. За съжаление, отделните компании имат и различен бизнес модел и механизъм на доставки. Част от тях доставят за 2 месеца еднократно, други доставят всяка седмица, което в известни ситуации създава затруднение. Това, което наблюдаваме, е, че понякога на национално ниво количествата са достатъчно. Когато отговаряме на въпроси на ваши колеги или на пациенти, се създава едно така усещане за и недоверие към институциите, тъй като при наша проверка се установява, че има наличности в страната, разпределени са в търговци на едро, но в крайна сметка не достига продукта. Защо? До пациента. Как става този? Да. Как става това? Се обуславя както от търговските взаимоотношения между отделните субекти, така и от чисто регионални особености. За съжаление, когато една доставка бъде извършена, тя в общия случай се случва в София. Нали, когато дойде в търговеца на едро в София, така има голяма вероятност още на следващия ден вече да е в аптеките в София. За по-отдалечените региони
отнема 2-3, понякога и до 5 дни. Когато правим проверките, даваме указания към търговците на едро максимално бързо да правят разпределение. За съжаление, ние не може чисто така, от контролната дейност да предприемем наказателни мерки, но считам, че дори в рамките на разговори има такива указания от Министерство на здравеопазването, за да не се стига до затруднения, но факт е, че се стига до такива. Впрочем, друго, което сме чували от ваши колеги, е, че лекари са си свикнали да предписат едни и същи медикаменти. Не се замислят дали има такива, които могат да заместят даден лекарство, ако то липсва в аптечната мрежа да, за момента. Само, че пък пациенти казват, но вие знаете ли какво е да постоянно да ти сменят лекарство? Това е невъзможно в определени ситуации. Та, къде тук пък може да се намери решение? Така е. Дори един от примерите с инсулините е именно такъв. Да. Има така, основно два типа инсулини, бързо действащи и дълго действащи. В момента за два от инсулините така се наблюдава затруднение в доставките и недостиг. Единият е бързо действащ, другият е дълго действащ. От компанията производител имат и комбиниран продукт. Такава е и общата стратегия и гайдлайните са свързани с преминаване към фиксирани комбинации. И това е свързано до голяма степен и с удобство, тъй като намалява се броя на приложенията, защото все пак това е инжекционна форма, намаляват се локалните нежелани реакции. Но бяха направени действия от страна на Министерство на здравеопазването на ниво каса да бъде обезпечен този продукт, да бъде този процес, да бъдат променени критериите, така че бързо да става такава замяна. За съжаление, не винаги чисто административните стъпки са достатъчни. Както казахте, необходимо е тази информация да достигне до лекарите. Все пак и те са свикнали, имат опит с един продукт. За пациентите също е стрес. Те са на два продукта, за тях ще бъде облекчение да преминат на един комбиниран, но все пак един човек, който е използвал този продукт 10 години, необходимо е време, необходимо убеждение, необходимо обяснение от медицинския специалист. Именно затова отново казвам, че комплексни са проблемите, комплексни са и възможните решения. Наистина се така радвам, че много сериозно се говори по медиите. Това дава допълнителна информация. Видяхме, че и народните представители от Здравната комисия също са изключително ангажирани по темата с недостиг. От страна на агенцията и на Министерството ежеседмично се предоставя информация. Вярвам, че и в контекста на така предстоящото обсъждане на предложените промени ще бъдат взети най-правилните решения, така че дори в краткосрочен план да има подобрение. Имайте предвид, че факторите, които повлияват недостига, са и икономически, изцяло глобални, така че в следващите години най-вероятно ще трябва да бъдат направени и допълнителни промени. Но когато имаме този опит, нещата да се случват по-бързо, вярвам, че нещата са по-добре. Между другото, като казахте за разпределението в аптечната мрежа в страната, знам, че не е към вас, но отново има тук хора, които казват, а вие знаете ли в дадени населени места, че има и доста по-скъпи лекарства, същото лекарство е по-скъпо, т.е. за тавана на цените отново се отваря темата, но това е законодателна промяна, която тепърво може да се обсъжда. Да, има пределни цени, за съжаление, в определени територии, особено по Черноморието, се наблюдават нарушения. Има институции, които извършват контрол, налагат се санкции. Необходимо е да бъдат подавани и сигнали, тъй като имайте предвид, че възможностите на контролните органи са ограничени. В рамките на текущия контрол не винаги може да се получи информация за такива нарушения. Когато се подаде сигнал, съответно се предприемат мерки. Още две неща, които са много важни. Имаше забавен внос на ваксини за бебета за 6 валентни ваксини за деца. В склада на Министерството на здравеопазването вече е доставен в пълен обем, разбрахме заявеното количество от 65 000 дози. Потвърждавам такава информацията от Министерството на здравеопазването. Решен е проблема и съответното забавяне, така че... Но това временен проблем ли, ако мога така да се изразя, беше сега, или може да се включи в този наш разговор за това, че се очаква и трябва да бъдат внимателни и лекарите, да следят тези неща, пък да не говорим за родителите, които сега за бебета, като им кажат, че нямат ваксини, знаем какво притеснение предизвика това. Да, надявам се, че действително се касае за изключение в конкретната ситуация. Но пак казвам, в рамките на комуникацията, която има както агенцията, така и Министерството с Асоциацията на производителите,
в бъдеще по-рано ще бъдат идентифицирани потенциални проблеми. И пак се обръщам към предложенията за промени в законодателството. Ще бъдат предприети стъпки за намиране на по-бързи решения. И много накратко, моля ви, електронни рецепти за антибиотици, кога и дали? Отново говорим тук да не се злоупотребява с това всеки да може да намира вратичка за изписване или за получаване. Да, пък антибиотичната резистентност е голям проблем. Това е важна стъпка. Планира се от 1 октомври да стартира електронното изписване на антибиотици и на антидиабетни лекарства. Както казахте, изключително важно в контекста на антибиотичната резистентност. Проучвания на Световната здравна организация показват, че 50% от лекарствата се предписват или приемат от пациентите неправилно. Това е изключително висок процент и такъв тип действия са в именно посока ограничаване на евентуални рискове. От октомври, казвате. И мисля, че в такава връзка с цялостната дигитализация на системата на здравеопазване, вече и тази система е готова за такъв тип действия. Благодаря ви за този разговор. Той беше важен и за обясненията, които дадохте. Надявам се, че малко повече успокоихме хората и така, те първа да виждаме по-добра връзка между отделните институции, които и вие сами изброихте. Надявам се да е била полезна информацията и ще продължим, разбира се, активно да комуникираме по всички. А сега ще задам и ще отговорим нашите зрители с казуси, които са ни дали, ако може да им отговорите и веднага да бъдем полезни и на тях. Сега веднага към Шани, която и днес ще ни разказва за Аполония. Добро утро! Добро утро, Хриси. Днес ще стане дума за традиционно силната програма на Аполония с класическа музика. Днес сме с Александър Сомов, виолончелист, който повече от 25 години работи в България, но извън България, но и се връща на българска сцена. Сега предимно в Страсбург и Лондон. И тук на Аполония, на тази годишното издание, му предстоят цели 3 концерта. Здравейте! Здравейте! Много добро утро на уважаемата публика. И аз също много се радвам в тази прекрасна сутрин. Предстоят ви 3 концерта, но преди да поговорим конкретно за тях, въпреки че живеете извън България, вие сте част от Аполония. От кога, кажете? Ами вече много години. Може би 25 години. Още от последните ми години в училище. Помня, че един от първите концерти даже беше преди се провеждаха в църквата Свети Кирил и Методи в центъра. И винаги прекрасна атмосфера, винаги с голямо удоволствие. Публиката тук естествено е наистина прекрасна, много, много топла, много знаеща, публика на познаватели, може да се каже, познавачи. И естествено с голямо удоволствие така се включваме и в другите събития тук на фестивала, които са представени на книги, изложби, театър, кино. Просто фестивала наистина и в световен план може да се каже, че е прекрасен. И вие сте част от него и той е част от вашето сърце. С голямо удоволствие, да. Вече си стана част от живота ми, от традицията. И така всеки път идвам наистина с голямо удоволствие и с голямо нетърпение. Очаквам сега този път няколко концерта се събират. Тази вечер започвате с Пламена. Тази вечер е първият концерт с Пламена Мангова. С голямо удоволствие и вдъхновение ще изпълним сонатата на Рахманинов, тъй като тази година е година на Рахманинов. Също така Дебюси соната, италианска сюита на Стравински и още няколко пиеси, изненада и за публиката. Много известно име в музикалния свят. Вие били ли сте заедно на сцена до сега заедно? Ами, този път ми се събират концерти с хора, с които отдавна си казваме, че трябва да свирим заедно. Ние се познаваме, това са стари колеги и приятели, може да кажем. С тях от много време така си пишем, се познаваме, виждаме се, обаче с Пламена и с Албена, за което ще кажа за следващия концерт, Албена Данилова, аз така отдавна мислим да свирим заедно, но де-факто все още не сме свирили, така че с голямо удоволствие вече репетирахме с Пламена, много, много добре върви. То е така, общото, даже има като една телепатия музикална, така има между нас една връзка, даже и да не се виждаме и да не свирим заедно постоянно. Просто като че ли
Знаем, че ще има, да, че ще има симбиоза на идеи и че нещата ще се съберат и ще станат много добре. Албена Данилова, концепт майстор на Виенската филхармония, и тя успява да идва в България, да, вече виждам, по-често. Че има много концерти, да, и така с нея е концерта, пък ни ще бъде утре на 31-ви с така в друг ансамбъл, с трио, ще изпълним струното трио на Николай Амани, който е от така късния романтизъм, представител на късната романтична школа в Русия, така от епохата на Аренски, примерно, и с голямо удоволствие ще го открия и него. Не го познавах нито като композитор, нито като произведение, така че с голямо удоволствие. Специално това ще бъде ново изживяване за мен. Специално се готвим за този концерт. С голямо удоволствие ще представим така една нова творба, нов музикален език на публиката. Много интересно. И на 2 септември клавирен квинтет предстои, заедно с също известни имена. Лия Петрова, да, с тези хора сме свирили вече доста. Така че с Румен Цветков се познаваме отдавна. Разбира се, Людмила и Мъждорита, да. И това са наистина две така крупни пиеси ще изфирим. Пастървата на Шуберт и клавирният квинтет на Шуман, които са си стари класики, всички ги познават и ние включително, така че с много голямо удоволствие ще изпълним тази крупна програма на публиката. До сега случвало ли ви се да имате толкова крупна програма почти ден след ден тук на Аполония? До сега не ми се случва и така с голямо удоволствие и с нетърпение очаквам да представим тези хубави. Аз така иначе в Созопол винаги идвам с най-голямо удоволствие и така, нали, както казахме, това ми е наистина част от така топлото усещане в завръщането в България, когато има възможност. Да кажа, че винаги класическата програма от трето години завършва с майсторски клас на Минчо Минчев, да спомена все пак за програма. Да. Но успявате ли през годините да следите и другите събития тук на Аполония? Специално да ви питам за наистина впечатленията ви от програмите на Аполония, свързани с класическата музика през годините. Ами не само с класическата музика, но да, доколкото успявам, винаги така гледам да ходя на представения на книги. С Калин Терзийски се познаваме лично също така и на неговите представения ходя. Изложби, кино, просто наистина много, много богат фестивал и така винаги, когато мога, разбира се, между репетиции и работата ми тук, все пак успявам по-малко да следа и другите събития с много голямо нетърпение и голямо удоволствие. И да, така, сега. Много от колегите също свират на концерти и гледам да ходя и на техните концерти. И така, и се виждаме, то е и социално, така се получава социални контакти, виждаме се извън концертната дейност също така. Хора, които ние сме, всеки е намерил попрището си навънка и гледаме да се съберем, така да се каже, колкото може също. Което е всъщност и също идеята част, идеята на Аполония. Колко често успявате да идвате в България за концерт? Ами напоследък повечко така ми се случва, но повечето ми работа, разбира се, е навънка, така че по 2-3 пъти, 4 пъти понякога, в зависимост от ангажиментите, от възможностите. Аз сега бях, това лято ми се събраха повече ангажименти. Бях и току-що приключи фестивала в Ковачевица, който е неотъпкана пътека, се казва, на Лора Чекорато, един прекрасен проект, който вече е често своята пета годишнина, която дали е малко или много, това вече е въпрос на интерпретация. Въпросът е, че прекрасно място и наистина много, много хубави концерти, много хубава атмосфера. И така, това лято ми се събраха така повечко изпълнение, но с голямо удоволствие си идвам винаги в България. Публиката е изключително топла. Извинявайте, че ви прекъсвам да ви питам. Иначе сте постоянно живеете в Страсбург, там сте солист в филхармонията. Да, и в Лондон също работя и така пътувам доста в момента, така доста ангажименти. И до Истанбул, сега ще имам концерт в Истанбул и в Германия свира много. И с Симон Търпчески, пианиста. Аз като си отворя дневника и общо взето така нещата си върват, има една постоянна лавина от неща, които колелото си върти, както се казва. И също имам и семейство, две дъщери. Браво, в Лондон. Така, да не питам какво предстои през сезон, защото, както разбирам, като си отворите... Продължават нещата, той сезонът де-факто не е свършвал. Значи, включително и лятото, те нещата, ангажиментите си продължават. Даже аз си почивам повече, да речем, в така интересни момент. Примерно, през ноември ще имам около 2 седмици малко почивка и така, за разлика от лятото, примерно, и така нещата. Сезона си е
постоянен. Добре, много ви благодаря. Пожелавам ви тази енергия, която и днес излъчвате, да продължава и тук да намерите, освен концертите, интересни събития, които да посетите. Ами това е от нас. Интересни концерти, класическа музика предстоят тук на Аполония. Хриси, към теб. Благодаря ти, Шани. Очакваме и още твои разкази. Разбира се, в ефира на деня започва. Блазеви и на вас, и на екипа, и на всички хора, които в момента са на Созопол и могат да се наслаждават на всичко това, което предлага Аполония. И преди новините в 9, предлагам сега да видим и резултатите в анкетата ни, тъй като току-що приключи и този именно разговор с Богдан Кирилов от агенцията по лекарствата. Имало ли случай, в който не успявате да намерите лекарство за вас или ваш близък, ви питаме днес? 84% отговарят с да, за съжаление. 16% само са онези, които не са срещали подобни затруднения. Разбрахте от него каква е причината, разбрахте и какви мерки се взимат и в момента, повече да не се натъкваме на подобни неща. Надяваме се. А пък ако имате и конкретни казуси, питайте ни. Обещах и ще отговорим на вашите въпроси и в през деня, тогава, когато имаме официалните отговори и от агенцията, разбира се. Сега новините. Уважаеми зрители, постоянно си говорим за изкуствения интелект и евентуалните проблеми, които може да създаде в различни сфери. Една от тях е висшето образование. Ще причини ли страха от изкуствено генерирани курсови работи на студенти постепенно завръщане към отречения модел на устните изпити? Какво предстои на прага на новонастъпващия учебен сезон? Ще си говорим сега с доцент доктор Калина Христова, преподавател в Нов български университет. Добро утро! Добро утро и на вас и на вашите зрители. Първо да кажем, че вие сте в сферата на изкуствата и съответно при вас може би не толкова страха от ChatGPT, колкото от другите подобни софтуери, но все пак вече има и такива, които могат да генерират изкуствено изображение, така че тези страхове не са напълно неоснователни. Ами, аз даже бих се абстрахирала да употребявам думата страх и по-скоро бих насочила темата в по-различна посока. Трябва ли да се страхуваме от изкуствения интелект и как той ще се намеси не само във висшето, но в средното образование, всички нива реално на образованието. Може би програмите по изкуство в момента са малко по-малко засегнати от всички останали сфери, защото генериращите изображения платформи на изкуствения интелект реално не се справят все още толкова добре. И може би сте видели, за разлика от един много добър художник, изкуственият интелект все още не може да схване подробности, свързани с конструкцията на човешкото тяло, но вероятно ще му трябва само малко време, за да се адаптира и да се подготви и за това, но не бих казала, че се страхуваме от него, а по-скоро, както и нашите колеги във всички международни университети, търсим начините, по които ще го интегрираме в образователната сфера. С какво по-скоро той може да ни помогне, отколкото с какво би ни попречил. И сега в момента анализираме и реално с какво той помага на студентите, за да се развиват в избраната от тях сфера. С какво, например, би способствал в сферата на висшето образование? Ами, що се касае до художествената сфера, може да помогне на студентите да се отърсят от така наречения страх от белия лист или от започването на един проект. В този смисъл изкуствения интелект е много гостоприемен и много бързо дава рамка на студента, в която той да доразвие своите идеи и да развихри, така да се каже, въображението си. А този страх от започването на един проект и незнанието откъде да тръгнем е пречка на много студенти да реализират проектите си. Не само да ги финализират, а просто да стартират тяхното начало.
Аха, т.е. той може да даде някакъв вид структура. Впрочем, това не е приложимо само за рисуващите софтуери. Най-вероятно и тези, които генерират текстов материал, могат да дадат някакви опорни точки. По същия начин, да. По същия начин. Добре, а къде тогава ще отиде креативността? Ще има ли място за креативност, ако изкуственият интелект ни направи скелето на проекта? Вижте, изкуственият интелект, той работи с база данни, която в края на краищата е резултат от човешката дейност. Човешката креативност за сега не може да бъде по никакъв начин заплашена от него, защото идеята и носителят на идеята все още остава хуманоида, човека, който стои зад тази машина. По-скоро виждам изкуственият интелект като средство да се развият нови идеи, нови идеи за това как трябва да се промени образователната платформа. Не може ли изкуственият интелект да помогне и да отърве преподаватели и учители от някои така наречени досадни дейности, въпреки че оценяването не може да се каже, че е сред тях, но той помага в анализирането на базата данни, в поведението на студентите и може да ни помогне да хванем поведение на студента и да ни покаже рамка, в която да го преодолеем заедно и така да ни остави повече време за личен контакт с студентите, като ни лиши от тези, така наречени, бих казала, рутинни дейности, които има всеки в преподаването си, независимо дали е в областта на изкуствата или други хуманитарни области. Ако говорим всъщност за изкуства, тези платформи работят на базата, че ти им даваш много подробно описание и те съответно трябва да генерират изображението след това. Тоест, можем ли, вие как разглеждате нещата, можем ли да твърдим, че ако, да кажем, това е новото нормално, пак тези, които са по-добри, с повече визионерство, ще могат по-добре да опишат някакси това, което искат да нарисуват и съответно изкуственият интелект да го генерира? Разбира се. Дори за да зададеш нещо на изкуствения интелект, ти отново трябва да разполагаш с креативност и въображение. Трябва да измислиш това нещо. Нали? Той подпомага твоята идея, очертава нейните граници, но от теб зависи първо и какво ще направиш с нея. Тези нови дигитални поколения, които се променят от година за година, не трябва да забравяме, че живеят в друг свят и да мислим да се ограничим от изкуствения интелект, е все едно да кажем на учениците да не ползват Google, нещо, което не е възможно в съвременния свят. А изкуственият интелект може ли да помогне на преподавателите да направят по-сухата материя по по-интересен и смилаем за определена генерация начин? Това също би могло да послужи за помощно средство в преподавателската работа, но преподавателят има личен подход и преподавателски методи, които няма как да бъдат заместени от нещо друго. Това е индивидуалния подход и персонализираното обучение. Но пък изкуственият интелект помага наистина, като задава схеми и тип поведение към отделни студенти. Да разбирам, че не се притеснявате, че ще ви измести изкуствения интелект, че ще измести преподавателската Мисля, че процес. Нито студентите, нито колегите трябва да се притесняват. Би било наивно да се изплашим от изкуствения интелект и да се скрием назад в добре наученото до сега. По-скоро трябва да се развиваме и образованието е пред предизвикателство какво да направи и по какъв път да тръгне от тук нататък. Имайки предвид, че в доста западни университети той вече се въведе и се използва регулярно, мислите ли, че в България също може да очакваме някакси университетите да се възползват не на ниво всеки преподавател сам си решава, ами по някакъв начин да се въведат специални обучения на тази тема, така че самите преподаватели дори да не са толкова в тази сфера, да са подготвени?
Ами, разбира се, подготовката е неизбежна. Първо, защото технологиите се развиват с изключително бърз темп. И ние нямаме друг избор, освен да се подготвим и да намерим път към интегрирането на това средство в образованието. Мисля, че за в бъдеще то все повече ще навлиза в образователните методики и това е съвсем скорошен път. Очаквам, може би, още от тази учебна година да имаме вече идеи как това да се случи. А каква ще е основната разлика, може би, и то всъщност даже не в бъдеще време, каква е основната разлика между това поколение, към което и аз принадлежа все пак, Gen Z, и поколенията, които бяха преди него? Нали, много често чуваме критики и аз не съм особен фен на тях, че младото поколение един вид всичко му е наготово, с изкуствения интелект ви пише курсовите работи, вие абсолютно не си мърдвате пръста, не учите, всичко може да го проверите в Google, в социалните мрежи. Това действително така ли е като преподавател и по-лесно ли е на това поколение в момента? Ами, аз водя много близки разговори с студентите си и като преподавател нещо, което смятам, че и колегите би трябвало да правят, да отчитат тези поколенчески разлики. Вие казахте от кое поколение смятате, че сте. Поколенията в днешно време едва ли не се сменят през няколко години и поколенческите поведенчески поведението им е наистина различно. Те възприемат информацията и околния свят по доста различен начин от по-предходни поколения. И това трябва да се вземе предвид. Важно е да се адаптираме по начина, по който те приемат информацията, как боравят с нея, как я използват, как я превръщат и креативират в някакъв дали творчески продукт или в курсов проект. Така че аз не смятам, че трябва да се слага клеймо, че по този начин и децата, и студентите стават по-глупови. Това не е така. По-скоро наистина трябва да се види потенциала и възможностите на всякакъв вид софтуер, които биха помогнали на ученици, които примерно нямат достатъчно самочувствие или студенти, които са потиснати творчески по един или друг начин. И това нещо да се използва като средство, те наистина да намерят своя път. Така че мисля, че по-скоро това твърдение е невярно, че ще потънем в изкуствения интелект и той ще изяде изцяло нашия естествен. Това не мисля, че е възможно. Ай, мисля, че би способствал за ученици в неравностойно финансово положение, защото понякога не винаги разбираш всичко в учебния час, искаш някой да ти обясни. Също. Това персонализира обучението. Може да продължи след като е приключила работата на учителя или преподавателя с ученика. Тоест да има удължен период на действие, защото все пак ние не можем да бъдем дори и да искаме със студентите си постоянно. Благодаря ви много за този разговор. Очакваме с нетърпение интеграцията на изкуствения интелект в висшето образование. И, уважаеми зрители, хубаво е неща, които не можем да ги променим, в крайна сметка по някакъв начин да ги приветстваме и да ги интегрираме в нашето ежедневие, за да сме поне от първите, които го правят и да следваме линията. Сега обратно към Хриси. Ако мога да се хвана с твоите думи, Флора, това, по което не можем да приемем или не приемем, да се опитаме да го променим тогава, когато обаче говорим особено за проблеми. За такъв ви питахме днес в анкетата ни и нека да видим последните резултати от нея, преди да я затворим. Срещали ли сте случаи, имали ли сте случаи, в който не успявате да намерите лекарство за вас или ваш близък? Виждате колко категоричен е отговора. Аз поглеждам и към Facebook страницата на предаването. Благодарим ви за всичко, което сте ни писали. Иванка Костадинова казва, че за пореден път втори месец липсва лекарство при високо кръвно налягане. Евелина Кондова, лекарствата за световъртеж също липсвали. Естествено, за инсулини вече стана дума и в разговор с Богдан Кирилов. Ами, вашите сигнали, такива каквито сте ни ги изпратили, ще се опитаме да намерим отговора защо липсват тези медикаменти и до кога и дали ще се оправят нещата, така че нашият екип ще се опита да отговори на вас, уважаеми зрители, за да ви бъдем и полезни. Благодарим ви, че бяхме заедно. До утре в 6.55.